сега опитай. Разбирам какво целиш, но пак не ги харесвам. Може би защото са кисели? Добре, чакаме тук. Хрумна ми нещо. И така, това е прясна моцарела, резниче хляб и нещо горчиво, например рукола, но вариант на салатата капреза. Опитай. Всяка рецепта може да се променя. Съставките трябва да се допълват и да се балансират взаимно. Признавам, че е приятно. Радвам се, че ти харесва. Какво още се съчетава с тези